Следващия човек, който ще говори, е Асен Генов. Мога да го представя по много различни начини, затова предпочитам той сам да го говори. Ще го помоля да тръгне все пак от основната им тема – газът. Защо газът е повод за протести? Защо газът е толкова важен за България днес? Здравейте! Казвам се Асен Генов, с някои от вас се познаваме от моето предаване Контракоментар. Благодаря за поканата да говоря. Аз не мога да кажа защо газът е важен за България икономически. Или поне не мога да го кажа толкова добре, колкото биха го казали икономисти. Но въпросът за газа се превръща в България, за България в политически въпрос. Именно защото първо във вътрешно-политически план, защото руските енергийни проекти са основните корупционни, политическо-корупционни механизми у нас. Белене, руските тръби, руския газ. Мисля, че са достатъчно ясни примери и мисля, че на всички е ясно за какво говоря. В този смисъл газа като вътрешно-политически проблем за България се превръща и във външно-политически проблем за България, защото българската външна политика и българската геополитическа ориентация от политиците ни се осмисля през въпроса с руските енергоносители, с руския газ, евентуално отново, коя замразяват, коя размразяват, Белене и така нататък. И това са любимите политически дъвки на една цяла плеяда български политици от почти пълния политически спектър у нас, които използват енергийната тема, руската енергийна тема, я използват за да прокарват своите политически интереси, които не отговарят обаче на реалният интерес на България. А реалният интерес на България, разбира се, е да стане все по-свободен, все по-добре интегриран, все по-добре асоцииран и все по-богат и проспериращ член на двата основни съюза, в които ние членуваме. Европейския съюз и военно-политическия съюз НАТО. И като стана дума за НАТО, струва ми се, че тук трябва да си припомним нещо, което уви, може би защото от Европа идват парите и затова НАТО остана на втори план през годините за българите. Но сега имаме реален проблем, който може да избута НАТО отново като водеща тема за България. И отново нашите политици избягват да направят това. Те избягват да говорят за това, че е важно България да запази адекватно своята геополитическа ориентация. Геополитическия вектор на България не бива да бъде променян. Това означава, отново ще го кажа, все по-тясна интеграция в двата основни съюза, които България членува. Европейския съюз и военно-политическия съюз НАТО. И понеже говорим за НАТО, НАТО е отбранителен съюз. И аз сега заставам тук пред вас с вярата. Аз вярвам в това, че българската демокрация трябва да бъде защитавана. Ежедневно трябва да бъде защитавана. Защото в момента пред очите ни се разиграва опит, ние виждаме, развива се този опит в действието, ние виждаме действието, което извършва президента, и този опит е българската демокрация да бъде дресирана. Нашият президент ни управлява по телевизора. Той ни управлява по телевизора по модела на своя колега Ким Чен Ун и на другия свой колега Владимир Владимирович Путин. Той събира... Той събира служебния кабинет, вика шефката на ЦИК на независимия орган, Централната избирателна комисия, и им дава инструкции по телевизора пред всички нас, как трябва според него да протекат изборите. Той дава тези съвети, тези инструкции ги дава като президент, който е назначил служебния кабинет. Тоест ние в момента виждаме властовия нагон на Радев, реализиран на практика. Ако някога България бъде президентска република и Радев е президент, тя ще бъде управлявана по телевизионния модел на Владимир Путин и на Ким Чен Ун. Това е България на бъдещето в очите на президента Радев. И като казвам, че това е недопустимо... Обаче, аз съм съгласен напълно, но Радев не трябваше да влиза, за да не викаме сега Радев вън. Защото хипотетично, ако Радев излезе, това не е невъзможно, Йотова ще стане президент. Тя с какво е по-добра от него?
даже още по-глед. Даже в известен смисъл може би е по-глед наистина. Като говорим за този Путиново-Кимченовски модел на телевизионно управление на президентска република, ще ви кажа защо това е недопустимо в нормалните западни демокрации, на които България един ден надяваме се да заприлича все повече и повече, отколкото прилича сега. Наскоро в Австрия имаше служебен кабинет, назначен от австрийския президент. Той обаче за служебен премиер не назначи свой съветник. Той назначи шефката на Конституционния съд на Австрия. И не си позволи да извика служебния кабинет да им дава инструкции какво трябва да правят и какво не трябва да правят. Ето по тази причина казвам, че българската демокрация трябва да бъде защитавана. Тя трябва да бъде защитавана от опита на усилието на президента Радев да я адресира, да я направи по свой модел. И още нещо. С какво се занимава и служебния кабинет и президента Радев в момента? Назначават посланици. Има такова действие, очаква се това да се случи. Защо трябва да го прави това служебния кабинет? Не трябва ли с това да се вземе един редовен кабинет? Каква е целта, с която Радев своите подчинени ги натиска в тази посока? Очевидно иска да създаде телевизионната демокрация по путинско-кимчениновски модел, на която той е фен и симпатизант. Но дори той да си отиде, ще остане Елена Йотова, която също е кадър на същата тази политическа... Благодаря. Илияна Йотова. На същата тази политическа конфигурация около БСП и проистичащите от някоящата БКП и някоящата държавна сигурност политически структури у нас. Това е. Аз наистина вярвам, че българска демокрация трябва да бъде защитавана всеки ден, отколкото може повече хора. Не само тези, не знам колко сме в момента тук, да речем 2-3 хиляди души сме тук или нещо от рода, а трябва да бъде защитавана от десетки и стотици хиляди души ежедневно. Защото, според мен, има опит българската демокрация да бъде дресирана. И този опит се осъществява в момента ето от кабинетите на тази сграда. От президента Радев, от неговия служебен кабинет и всички, които го добутаха до това място. И разбира се, последните две изречения, които ще кажа, още по-притеснително е, че България всъщност в момента президентство Радевската република България по нищо не се различава от Бойко Борисовата България. Точно така! В момента България е на една крачка от това да върне в Русия руски гражданин, който е изразил своите политически убеждения срещу режима на Путин в Москва и независимо от всички обвинения срещу него, които аз вярвам, че са скалъпени от руското обвинение, български съд в президентската Радева република България е на път да върне този гражданин в Русия. Какво се случи преди време? Аз обичам нещата да са в контекст. Какво се случи преди време при Бойко Борисовата република България? Един турски опозиционер беше върнат почти буквално в чувал и в багажник на кола. Говоря за Бююк. По същия начин, нарушавайки всички възможни и правни процедури, и демократични принципи, и логически принципи също така, а основният от тях може би е това в държавата, в която някой гражданин е екстрадиран от демократична членка на Европейския съюз Република България, е там да му бъде гарантирано не само справедлив процес, но и това, че той няма да бъде измъчван, че той няма да бъде преследван и в крайна сметка дори няма да бъде убит подобно на адвоката Магницки. Благодаря много. Браво, Фери! Много силни думи и много точни.